Здравейте! Днес ще говорим за една интересна тема. Има ли връзка между употребата на антиперспиранти и рака на гърдата? Преди около 30 години е бил описан интересен случай на работник в една от моргите, който използвал балсамиращ крем да обработва трупове на починали пациенти, но не използвал ръкавици. Тестисите му започнали да се смаляват, а започнали да му никнат гърди. По-късно лекарите предположили, че в крема, който той е използвал, има някаква естрогенна съставка. Въз основа на този случай е започнало проучване на това какво може да доведе до естрогенно влияние върху човешкия организъм. Оказва се, че в днешно време рака на гърдата променя своята локализация. Преди около 50-60 години ракът на гърдата се среща еднакво във всички области на гърдата, докато днес 50-60% от рака на гърдата се намира в горния външен квадрант, който е най-близо до подмишницата. И с увеличаващата се употреба на антиперспиранти се увеличила и тази миграция на рака от всички останали области на гърдата към горния външен квадрант. Освен това, ние знаем, че алуминият е известен металоестроген. Той може в организма да има естрогенен ефект. Освен това, е известно, че жените с рак на гърдата имат два пъти по-високо ниво на алуминий, отколкото жените, които нямат рак на гърдата. Освен това е известно, че дори когато не причинява рак, алуминият може да причини болки в костите, Алцхаймерова болест, хронична умора и редица други заболявания. Интересно е как може алуминият да влезе в организма. Знаем, че има свободен поток на лимфна течност между гърдата и подмишницата и в гърди отстранени след операция, нивата на алуминия са много по-високи в горните външни региони, което е близо до подмишниците, в сравнение с другите региони на гърдата. Това предполага, че има някаква абсорбция на алуминий през кожата. Естествено възниква въпросът, има ли някакви научни доказателства, потвърждаващи наличието на връзка между употребата на алуминий против изпотяване и по-високите проценти на рака на гърдата. През 2003 година Европейското списание за превенция на рака публикува документ, който е озаглавен така: диагностиката на рака на гърдата в ранна възраст, свързана с все по-честото използване на антиперспиранти и бръснене на подмишниците, в което се заявява, че честата ранна употреба на антиперспиранти, дезодоранти в комбинация с бръсненето на подмишниците се свързва с диагноза рак на гърдата в по-ранна възраст. Колкото по-рано е започнала употребата на тези антиперспиранти, толкова по-рано е възникнал рака на гърдата. И това подраняване може да бъде с цели 20 години. Какво общо има тук бръснането, ще попитате. Бръснането премахва не само космите, но и повърхностния слой на кожата. Това увеличава 6 пъти абсорбцията на алуминий през кожата. Тогава бихме си задали другия въпрос. А как така здравните власти не са предупредили обществото за тази опасност? Истината е, че това е направено. Европейската служба за безопасност и Американската агенция за контрол на храните и лекарствата специално предупреждават да не се използват алуминий съдържащи антиперспиранти върху увредена или наранена кожа. Бих се обърнал и към нашите здравни органи да направят същото. Естествено, алуминият се съдържа в много други съставки на храната, не само в антиперспирантите, а във всички храни, които съдържат средства против слепване, като сирене, кашкавал, солта, полуфабрикатните смеси, като тези за палачинки и кексове, всякакви колбаси, консервирано месо, сосове, сода бикарбонат, бак пулвер и готовите закуски и сладкиши, всички те съдържат алуминий. Това обаче не е единственият източник.
Алуминиевото фолио, което имаме в кухнята, също не бива да се използва, особено когато нагряваме нещо за печене във фурната. За съжаление, много лекарства, дори тези, които се продават без рецепта, съдържат алуминий, най-вече антиацидните лекарства против киселини и гастрит. Въпреки че алуминият е най-разпространеният метал на Земята, той не се намира естествено в никой жив организъм. Бог не го е използвал за направата дори на вирусите. Няма растение, животно или микроорганизъм, който да има естествено алуминий в себе си. И интересното е, че антиперспирантите увеличават развитието на точно тези бактерии подмишниците, които предизвикват лошата миризма. Тоест, колкото повече използваме антиперспиранти, толкова повече ще имаме нужда да ги използваме, което е ужасно изгодно за индустрията, която годишно печели около 1 милиард долара от производство и продажба на антиперспиранти. Благодаря за вниманието!